Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Свещичка, което търси светлото и топлото във всеки от нас. В този брой ще си говорим за земното строителство с Варвара Вълчанова. Здравей, Варвара! Здравей, Кобяне! Радвам се да ни гостуваш. И на мен ми е приятно. Започни, представи се малко за тези, които не те познават. Разкажи ни малко за теб. Аз по образование съм архитект. Завърших в Франция образованието си, като учих основно в Гренобъл и специализирах строителство с земя. В Кратер се казва института по земно строителство, който е световно реномиран и известен. И там останах да работя една година. Основно ме пращаха в мисии в Централна Азия, където има много стари сгради, построени от земя. И това беше преди около 10 години. И от 10 години живея и работя в Холандия, като си идвам всяко лято в България и реставрирам родопски къщи в едно село, което се казва Косово. И организирам доброволчески лагери. Идват студенти предимно, но не само от цяла Европа, мога да кажа. От всякъде сме имали. Някой път и американци даже сме имали. Ние под видеото ще сложим линк, който иска да се свърже повече с теб, да се запознае. От 2-3 години има все повече българи, което мен много ме радва. И преди 3 години написах книжката «Земно строителство» на български език. Бях натрупала много опит в строителството и реставрацията на стари къщи и почнаха да ми задават по имейл едни и същи въпроси. Аз реших, че е време да споделя знанията, които имам под формата на книжка. И сега, освен че продавам книжката, лятото организирам курсове за хора, които искат да пипнат материала и да го усетят и да видят как се работи с него. И вече успешно трета година организирам летни курсове, които са съботно-неделни за 2 дни. И хора, които имат стари къщи или такива, които искат да строят нови къщи, идват и ме е много интересно. Последния курс беше миналата събота и неделя. 10 души имах и деца, и всички бяха много доволни. Да, ние бяхме пуснали съобщение в здраве, защото имаше няколко снимки. Да, много бяха доволни. И казаха, че някои имаха книжката, но казваха, не ни е достатъчно само книжката, искаме да пипнем материала. И им беше и на мен много приятно, и на тях много интересно. Да. А защо да строим с земя? Значи материала земя е още сега в света един от най-използваните за строителни цели. Има статистики, че 1/3 от населението на Земята, на планетата Земя, живее в къщи, построени от земя, в Африка, в Латинска Америка. Масово къщите са от земя. Ние не го осъзнаваме, не го знаем, но бетона е много нов материал. Печената тухла малко нов, но основно хората винаги са строяли с материали, които са им под ръка, а това са камъкът, дървото и земята. Земята, върху която ходим, също може да бъде използвана за строителни цели. И всички култури имат строителни традиции с този материал земя, а бетона, циментът се появява преди 180 години във Франция, в регион, където има земно строителство и куфражите, например, за бетон са копирани директно от строителна техника земна, която се казва трамбована земя. Тя се е трамбовала в дървени куфражи и Луис Вика, човека, който измисля цимента, копира куфражите за бетон от тази земна строителна техника и до ден днешен ние познаваме куфражите. Те вече не са дървени, са метални, но са копирани от земята като строителна техника. В България имаме изключително архитектурно наследство. Всички стари центрове на стари градове, манастири. Няма място, няма село, няма град, в който да няма земни къщи. За голяма жалост не знаем как да ги съхраним, не знаем как да ги реставрираме и много често ги бутаме. Значи аз допреди 10 години масово, където и да отидех, гледах как къщини, тук ги наричаме кирпичени, ги бутат. И аз питам майсторите, защо ги бутате? Ами така иска собственик. Той ще прави нещо масивно, нещо бетонно. И аз това е единственото нещо, което можех да направя, е да ги снимам как бутат старата къща. И си запазвам снимките.
да ги ползвам, когато изнасям лекция или представям нещо. Аз с опита, който имам до момента, успях да... Аз още в началото го разбрах и затова тръгнах да се специализирам в тази насока. Земята е много благороден строителен материал. Първо, че е повсеместен, навсякъде можеш да го намериш, лесно достъпен е, в смисъл на евтин. Може човек сам да си построи къщата от този материал, без да взима заем от банка, например. Той има много качества, освен че е лесно достъпен, регулира влажността на въздуха, акумулира енергия, рециклируеме, когато една къща вече живее живота си, трябва да се събори, много лесно се възвръща обратно към природата материала. Когато работиш с него, няма химичен процес и не ти дразни ръцете, няма нужда да слагаш ръкавици. Инструментите няма нужда да ги чистиш дори. Може да ги оставиш за няколко дни с земя, няма да се развоят както е при цимента или при върта. Има страхотно красиви цветове земни. Ти спомена за бяла глина в твоето село. Всички баби насякъде вече са много възрастни, но знаят къде в тяхното село имало кариера за бяла глина, кариера за червена глина, за огнеупорна глина. Възрастните хора това знание го имат и всяко населено място е имало малка кариера, откъдето са се черпили тези материали, с общо съгласие. Това, което трябва да проумеем е, че всички строителни материали са извлечени от някъде в природата. В нашата модерна цивилизация правим огромни кариери, с огромни машини, с много огромна енергия. Извличаме тези материали, било то камък, чакъл, пясък, цимент, смиваме ги и ги пакетираме и ги продаваме. А за земята, това, което аз се опитвам да убедя хората, е, че материала го има, трябва просто да отидете, да си го добиете, да си го пресеете. Това е учението, което аз давам общо взето, пресяваме през пружина за легло. Ако искаме да е по-финно, пресяваме през сито и се получава един фантастичен материал за мазилка, например. Който ако правят се там, аз обяснявам как се правят тестове, ако се напуква, се добавя пясък или слама, но все лесно достъпни неща и мажеш. Мажеш, правиш си мазилка, може да си направиш бои, да си разбъркаш бои, да мажеш боя. Да. И това е най-трудното, да убедиш съвременния човек, че с подръчни средства и с малко умения и с малко така усилия можеш да си построиш къщата. Тя няма да е без пари. Значи, от едната крайност към другата или е за много богатите хора, аз не мога да си го позволя, или е без пари. Не е без пари, защото ако ти си строиш къщата, трябва да отделиш време за да го направиш. Значи не можеш да ходиш на редовна работа, трябва да отделиш една година поне от времето си да си построиш къщата. Или енергията, нали, там да пресееш, да не е без пари, но не е и много скъпо. В момента в света най-бедните хора живеят в земни къщи, защото това са им традиционните жилища, или най-богатите, защото са стигнали до извода, че материалът е екологичен, че когато живееш в земна къща, имаш хубав климат в помещението и това е здравословно и те дават повече средства, за да си построят такива къщи, но много голям процент от населението на земята живее в земни къщи. Дори в България има много села, където хората още живеят в такива къщи, но те не знаят как да ги поддържат много често и това е тема за следваща книга, надявам се. Как да реставрираме старите къщи. Не са съвместими новите и старите материали. Земята е материал, който поема влага, когато е влажно и има нужда да я отдаде, когато е сухо. Когато е сухо, тя отдава. Когато запечатаме една земна стена с изкуствена изолация, влагата пак намира начин да влезне, но няма как да излезне. И тогава, ако има и дървен елемент в стената, той почва да гние и ако този елемент е носещ, след години, примерно 15-20, сградата рухва.
И сега казваме, земните къщи не са здрави, не са устойчиви. Това не е верно. Създали сме проблем, като сме сложили стереопор или недишащ материал. Или дори циментова мазилка, върхоземна мазилка е изключително вредно. В Германия са правили така грешки в стари сгради, са ги измазвали с разни... На запад има немска мазилка, като кажеш, е изключително твърда мазилка, която не диша. И след много грешки, след много паднали сгради, германците сега обучават специалисти, които да знаят как да работят с стари къщи. Кои материали може да се слагат и какви не могат да се слагат върху, когато реставрираш стара къща. И логиката е, че земята е мек дишащ материал и трябва да е съвместим с друг такъв мек дишащ материал, каквито са, например, естествените строителни материали, като слама, като коноп, тръстика. Моите къща аз се изолирах с тръстикови панели от Сърбия, внесени от Дунава, там ги режат. И станаха прекрасни стени. И, значи, има логика, която трябва да се обясни на хората, които ще правят реставрацията, за да не допускат те груби грешки. Защото строителството е трудоемко. Човек общо взето не строи 5 къщи в живота си, той строи една. И много енергия се изхабява и може да тръгнеш много грешна насока. А в България правим груби грешки. Аз не представам да снимам как на старите къщи им лепкат стереопори, лепкат им там други разни изолации. Върху дървено дюшеме, значи за дървото логиката е горе-долу същата, той също е дишащ материал. Върху дървена къща изливат бетонена плоча. И след 10 години рухва всичко. И старата къща не била здрава, просто сме направили абсолютно груба грешка. И тъй като на мен това ми е професия и мания, се опитвам да нещата, които съм до момента аз разбрала и осъзнала, да ги предам като знание. Виждам, че в България има много за правене и с желание би го продължила да го правя. Да. Хората, които идват на курсовете, те после прилагат ли тези знания? Еми, някои идват просто от интерес, други имат, да, имат конкретни проекти, реставрират къщи, да. Да. Да, да. И общо сето ме слушат или ми се обаждат за още съвет. Или ме, надявам се, и да ме викат, нали, за... Къщата е комплексно нещо. Има основи, има стени, прозорци, таван, покрив. Общо взето, модерните къщи са все по-изолирани, са все по-не така... Прозорците са стъклопакет, стените винаги са с изолация. Много е важно къде ще сложиш изолацията. Една къща губи над 40% от топлината си през тавана, което е логично, топлината отива нагоре. И ако имаш къде да вложиш парите си, то е най-вече за изолация на тавана. Това също аз винаги обяснявам. Не е толкова важно дали ще изолираш стената отвънка или отвътре. Може горе-долу еднакъв е ефекта, но трябва да имаш изолация на тавана. Във Франция вече има, поради това, че глобалното затопляне генерираме изключително много вредни газове и в Западна Европа има норми строителни. Всяка къща трябва все по-малко енергия да изразходва за отопление и за вентилация съответно. И затова казват, всяка нова къща за изолация на тавана минимум 40 см изолация. Иначе не видаваме разрешителство за строително разрешение. Тези норми, тук не знам кога ще навлезнат, но Франция, например, са вече реалност. Да, 40 см е доста, но аз знам на Жеравна, наистина точно, ако има дупки по тавана, по това му, цялата топлина се качва горе, да. Да. Добре, какво друго има в книгата? Еми, в книгата има примери от световното наследство, има как да направим тестове, за да тестваме земята. И има описани строителните техники, българските, които са специфично, а те са кирпичената тухличка и плетената стена,
защото в други държави има други строителни техники. Ние имаме основно две. И земята след това се ползва също и за разтвор за зидария. Значи всички каменни, повечето каменни стени са зидани с земя. Земя разбъркана с вода. Mm-hmm. И като видиш каменна стена, тя е с земна спойка. С земя. Пръстени подове. Едно време победните хора не са имали пари за камък да си настилат на земята. Има много къщи с пръстени подове. Бабите са бъркали земя и се разтивали. И ако се повреди, пак се я замазвали. Отгоре да, черви. В избите на, да, на жера, да, на всичките. Да, всичките са пръстени подове, да. И за... след това за мазилки. Мазилки. По-богатите хора само са можели да си позволят варови мазилки. Върта е скъп материал. Общо взето всички мазилки в поселата са глинени, като са подбирали по цвят, по-светли, по-тъмни, жълти, много жълти цветове. Така традиционно има за мазилки. Там, земята е материал, който по много начини може да се използва. Тя е пластична, защото в нея има глини. И както при гранчарството можеш от една материя безформена да й дадеш форма и тя да си я запази, така и в земното строителство земята става пластична, когато я намокриш и можеш да й дадеш формата в кълъп, да отлееш тухлички и да ги оставиш да съхнат на слънце или да я положиш под формата на мазилка и тя да си я запази свойствата. И сега има мита, че глинените мазилки се напукват, че се прашат. Това е както вярно, така и невярно. Зависи този, който е бъркал, дали си е дал труда да направи добрата смес, така че тя да стане здрава и устойчива. Има начини да се добавят вътре влакна растителни, като слама, като коноп. Аз някой път за боите бъркам и целулозно лепило. То много затравява, а е дишащо. Малко като кулинарията е. Бъркаш разни... не малко, но много. Бъркаш съставки там, докато си направиш твоето произведение. Но е изключително приятно, екологично. Аз мисля, че това е материала на бъдещето. Когато, значи, ние сега живеем ерата на петрола. Просто харчим енергия без въобще да мислим откъде идва тя и какво ще правим, когато я няма. Мислим някакви алтернативни източници, но още не сме ги точно измислили. В момента, в който петрола свърши и не може да пренасяме на големи разстояния тухли, цемент, каквото и да е, плочки от Испания, ние ще се върнем към материалите, които имаме под ръка. Аз от години преоткривам тук местните естествени материали. Има страхотен камък в България. Аз съм влюбена във върта. Върта е страхотен материал. Имаме гори. Значи изсичат нашите гори, за да ги изнасят за Западна Европа. В Западна Европа преди 200 години са си изсекли горите. И сега правят някакви слепени елементи от по-малка дървесина. Нямат масивен материал. Родопите в момента го изсичат за масивен материал. Изнасят го към Турция, към Гърция. Там вече гърците преди 2000 години още са си изрязали дърветата да ги правят на кораби. Естествените материали са тези, които са около нас и те са красиви, свързват ни с околната среда по невероятен начин. Когато един естествен цвят ти го вземеш от баира зад къщата и го приложиш вкъщи и направиш мазилка, се чувстваш част от хълма, просто част от природата. И това всеки, който го е правил, го чувства и го знае. Просто то е... чувството е неповторимо, няма и как да се обясни просто. А как стои въпроса законово? Как е регламентирано земното строителство? Ами на Запад хората имаха проблеми. Имали са. Аз от 20 години във Франция съм, в средите на екостроителите. Там създаваме норми. Пишем. Земята е материал, който не може лесно да се нормира, защото земята от твоето село и земята от моето село ще са много различни характеристики. И там в Германия, примерно, има норми, ама те са по-скоро за крайния резултат. Значи крайния резултат, стената трябва да издържа на натиск, на пръскане, на това еди как си. Не може самия материал да го нормираш, нормираш крайния продукт.
В България има някакви стъпки напред. За сламените бали има някакви норми вече от една година, те не от отдавна. Всичко е заправено общо взето, но когато строиш със земя до един етаж не е проблем. Обикновено, ако искаш по-нависоко, прави се дървена носеща конструкция, тя се запълва със земни, елементи. И ако ти, аз като архитект в случая, начертая сграда, инженера трябва да сметне конструкцията, да я размери, колоната да е минимум толкова на толкова, градата толкова на толкова, за да я държи на основно земетръс. И пълнежа вече не е толкова проблемен. Може да е от който искам горе-долу. Минава лесно, има такива къщи построени вече. Не е проблемно да кажеш пълнежите от земя и слама. Моята къща е така направена от земя и слама. В случая това е пълнеж, който няма носеща функция и ако искам ще сложа друга изолация. Не е въобще проблемно. Има начин да се преодолеят трудностите. Освен това, в Западна Европа има, не знам как да ги нарека, не са норми, но се казва, че щом като една каменна, има стари къщи на по 300 години от камък, каменни стени, щом като тя 300 години е устояла на земетръса в тази зона, значи се предполага, че тя още 100 поне може да издържи. И в такъв случай няма проблем аз да си направя каменна стена до един етаж, примерно. Това, че има традиционно строителство такова, гарантира, че новото строителство също... Значи едно време е имало, аз това описвам накрая в книжката, старите строителни техники хиляди години са се градили на принципа проба грешка и най-доброто, което е стояло, се е прилагало наново и наново. В нашето модерно строителство толкова често се менят техниките и материалите, че няма кой да гарантира такова нещо. И затова се измислят някакви невероятни норми, като общо взето пробиват нормите на най-големите фирми, които имат с най-вредните материали. Значи материал като каменната вата, като тази стъклената вата, те са изключително вредни. Изключително вредни. Те са токсични. Те ти се забиват в белия троп и ти умираш бавно. Но това никоя голяма фирма няма да го каже. Това е голям проблем, защото пробиват нормите на хората, които могат да платят нормите да пробият. Но това е тема, в която аз не бива да прекалявам, но това е истината. Това е истината. И няма лоби, което да седи зад земното строителство. Няма такова. И затова трябва да има ентусиасти, които да искат да го развият, да го приложат. И това е проблема на Запад. Екостроителите са бедни. Те са... Аз не ти продавам материал, аз ти продавам знание как да строиш със земята. Мога да пакетирам земя и да ти я продавам в чувалче също, но не е това темата. В смисъл, моята идея е да разберат хората, че материалът е ценен, да знаят как да го прилагат, да не правят груби грешки и да живеят в по-здравословна среда. Това е това, което аз бих искал да се развия в България. Да. България има ли ентусиасти? Има, да, все повече. Бавно се развива темата, но има, да. Даже просто си е разрастващо се. Да. Благодарение на теб. Също, да. Ние бяхме направили един семинар, ние оттам се познаваме с теб. Да. 11-та година, сигурно тогава много са се... Еми да, бавно се променят, все повече хора имат интерес. Все повече хора, когато си купят къща, примерно се обажат, искат съвет. Ето, преди два дни бях да видя една къща от слама, нова сламена къща, която се измазваше с глина. И имаше два екипа, значи трима и четирима, седем човека, които мажеха. Аз ги снимах и ще ги публикувам в моя блог и просто не може да говорим за процент от нещо си, но просто има зародиш. И този зародиш само ще се развива. Финални думи за земното строителство? За земното строителство. Аз имам идеи за нови книжки. Бих искала да
да направя, да пътувам из България и да снимам традиционна архитектура, да направя нещо като атлас с хубави снимки на стари сгради. И съм замислила друга книжка за естествените мазилки, специфично за мазилките. Не всичко е за правене. Това е на мен, което ме привлича в България, че има поле за действие. Да. Пожелавам ти вдъхновение. Благодаря. Довиждане, драги приятели. Надяваме се предаването да ви е било интересно. Всичко най-добро и до нови срещи.